пиша тук. От вечер до сутрин пиша вкъщи. Три! И на всичкото отгоре целият съм възпален. Кашица, температура, тръпки. И краката не ме държат. Очите ми. Едни такива междуметия. Благодаря ви, трогнат съм! Нашият палячо, председателят на управата, днес на общото събрание ще чете доклад. Нашата банка в настоящето и в бъдещето. 340 плюс 500 равно 840. Знам го аз. Иска да замаже очите на хората, а пък аз да блъскам като някой каторжник. В доклада му напускам само поезия и нищо друго. А пък аз ден и нощ да смятам цифри. Не мога да го понасям. 260 плюс 780. Обеща ми награда за старанието. Ако всичко мине както трябва и успеем да замажем очите на хората, ми обеща златен жетон с 300 тачки премия. Да видим. Но пък като труда ми отиде на вятъра, ще извиняваш, братко, но аз съм много избухлив човек. Да! Гнева си престъпление мога да извърша. Да. Благодаря ви, скъпи колеги! Този ваш подарък ще пазя до края на живота си, като спомен за един от най-щастливите дни в моя живот. Дами, милостиви господа, още веднъж ви благодаря. Козма Николаича! Скъпи мои, уважаеми мои! Имам честа, Андрей Андреевич, да ви поздравя за 15 годишната на нашата банка и ви желая... Благодаря ви! Предполагам заради днешния знаменателен ден, заради юбилея, може да се разцелуваме. Много се радвам. Ако аз, откак имам честта да бъда председател на управата на тая банка, съм извършил нещо полезно, дължа го преди всичко на своите колеги. 15! Да, любезни! 15 години! 15 години да не ми името Шипучин. Плюс 20! Да, обоки до 20 да стигнем. Как да ви доклада ни напредва ли? Да, оставят ми всичко на всичко, само 5 страници. Великолепно. Значи към 3 часа ще бъде готов. Ако никой не ми пречи, да, ще бъде готов. Прекрасно. Общото събрание ще бъде в 4, така че я по-добре ви дайте тук първата половина да я проуча. На този доклад възлагам огромни надежди. Това ще бъде моето професионно дела. По-добре да се каже моето фойерверк. Фойерверк, да ми името Шипучин. Уморен съм обаче адски. Снощи имах малка атака на подагата и цялата сутрин изкарах държане. После тези вълнения, овации, възбудата. Изморих се. От цифри пред очите им виждам зелени кръгове. 260 плюс 780. И още една неприятност. Тази сутрин ме посети вашата съпруга и пак се оплаква от вас. Казва, че с нощи сте ги гонили с нож. Ей, българзата. Ама на какво прилича това, Козма Николаич? Осмелявам се по случай юбилея, Андрей Андреевич, да ви отправя на молба. Моля ви, от уважение към моята дължен труд, не се бъдете в личния ми живот. Моля ви! Имате невъзможно, Козма Николаич. Прекрасен човек сте, почтен, а към жените се отнасяте като чай с конвача. Наистина не разбирам защо толкова ги мразите. Аз не разбирам защо толкова много ги харесвате.
чиновниците ми подариха бум. А както чувам, членовете на банката ще ли да ми понесат поздравителен адрес и сребърна купа. Добре да ли ми името Шипучин? За името на банката има нужда от известна помпозност, няма да го вземе. Но, разбира се, вие сте свой човек, на вас всичко ви е известно. Поздравителният адрес съчиних аз. Сребърната купа също купих аз. Ей, папката за адреса ми беше 45 рубли. Но без това не може. Сами нямаше да се седят. Ето разправя, че съм бил дръбнав човек. Че съм държал само на това бравите на вратите да са лъснати, чиновниците да носят модни връзки и на вратата да ски дебел портиер. Ама не, господа мои! Бравите на вратите и дебелият портиер не са никак дребна работа. Къщи аз мога да бъда снав, да ям и да спя като прасе, да пиянствам на поразия! Ако обичате, моля ви се, без граници. Ама никой не намеква. Такъв невъзможен характер имате, Козма Николайче. Да казвам, вкъщи аз мога да бъда първият вирок на своите навици. Но всичко тук трябва да бъде енхант. Тук е банка. Всяка подробност трябва да импонира и така да се каже да придава тържествен вид. Моята заслуга е точно в това, че много издигнах репутацията на банката. Велико нещо е тонът. Велико да не ми името Шипучин. Козма Николаич! Какво е това нещо от вас? Всеки момент може да се появи депутация от членове на банката, а вие сте с тези галоши, това шалче и сакот и вашки цвят. Можете да облечете един фрак. Айде, в крайен случай, черен редингот. За мен здравето е по-важно от вашата депутация. Цел съм възпален! Но съгласете се, че това е безредие. Вие нарушавате l'ensemble. Какво? L'ensemble. Ако депутацията дойде, мога да се скрия. Ето, не е чак много страшно. И аз не обичам безредието. Ето, седма, шеста, не мога да понасям безредието. Вижте, хубаво щяхте да направите, ако не бяхте канали дами на юбилейния обяд. Но това са глупости. Да, вие за шик ще напълните цял само с тях, но внимавайте да не ви развалят работата. От тях идва цялото безредие и бреха. Напротив, женското общество извисява. Да, вашата жена, например, изглежда образована. Но онзи ден изтърси такова нещо, че 2 дена се чудих и не успях да се начудя. Ни в клин, ни в ръкав, пред чужди хора пита: вярно ли, че мъжът ми купил акции от брашко-пряшката ваки, чието цени били паднали на борсата? Мъжът ми толкова притеснен. И това пред чужди хора! Не мога да разбера как може да сте толкова откровен с тях. Какво искате? Да ви докарат до съд за угълни престъпления ли? Хайде, това е твърде тъжна тема за един юбилей! Впрочем, тъжно ми напомнихте. Моята половинка сега трябва да пристигне на гарата и всъщност някой трябва да я посрещне. Въркичката. Но няма време и съм уморен. Да си призная честно, въобще не се радвам. Тоест, радвам се, ама ще направи по-добре, ако беше останала при майка си още ден-два. Сега ще иска да прекараме цялата вечер заедно, а вечерта сме предвидили малка екскурзика с фирма. Не, аз вече усещам нервни дръпки. Сигурен съм, необходимо и най-малкото нещо, за да се разплача, но трябва да се държа, да не ми името Шипучин. Но, уважаеми... Уважаеми, скъпия Дендрич, като хвърлим
нас очите. Ма той си къде тук? Добре, смяли си. Здравко си. А пък аз сам се не съм се прибирала да кажа. Гарата направо до тук. Имам да ти разказвам много работи. Минавам само за малко. Здравейте, Кузман Коич! С жена ти всичко наред ли? Да, Мила, с жена му всичко наред. Я, ама ти за тази седмица си... Ти си напълняла. Напълнила си се. Как беше? Превъзходно! Поздрав от Катя и мама. Василий Андреевич ми заръча да те целуна. Леля да праща един подкан с сладко. И се засърди, че ли пишеш? А ти така защо не пишеш на Леля? Хайде да пиши поне едно писмо. Зина ми заръча Зимина. Ах, да знаеш какво беше. Ах, какво беше! Чак ме е страх да ти разказвам. Ах, какво беше! Нищо не ми се радваш. Говори, което никой не ми се радва! Мила, радвам ти се. Ах, горката Катя. Горката Катя. Така ми е жал за нея. Така ми е жал. Мила, ние днес имаме юбилей, а ти... не си облечена за случая. Ама вие имате юбилей! Ау, че ти съм го скандал! Желая ви! Желая ви! Ама днес ще ми четат онзи поздравителен адрес, който така дълго съчинява от името на човека. Не знаеш ли? Мила, работи не се говори. Тук снимат беше много къщи. Сега, за минутка ще ви разкажа и се тръгвам. Ще започна всичко от начало. Ще започна всичко от начало. Да помниш ли, като ме изпрати до гадата? Седнах до онази така пълна дама и се зачетох. Не обичам да разговарям по влак. И така до третата гара непрекъснато четох. Свечери се. И знаеш ли, едни такива мрачни мисли ме обзеха. Срещу мен стоеше един така доста симпатичен млад брюнет. Да поразговорихме се, след което влезе един моряк. След което един студент. И казах, че не съм омъжена. Не знаеш само как ме ухажваха. И така до полуноси разговаряхме. Морякът разказваше такива смешни анекдоти. А морякът цяла вече пя. Чак краките ме заболяха от смях. Танюша, Мила, ама ние пречим тук на Кузма Николаевич. Ама не. Сега! Нищо! Нека и той да чуе! Много е интересно! Сега свършвам! Сега свършвам! Така като срещна Сережа. Така се случи с него беше един млад човек, доста симпатичен.
нашето финансово учреждение. Хубава работа, какво ме дърпа, не трябва ми началникът! Имам чест, ваше превъзходителство, съпруга на губернския секретар на Ставка Фьодоровна Мерчуткина. Имам чест, ваше превъзходителство, съпруга на губернския секретар на Ставка Фьодоровна Мерчуткина. Какво обичате? Позволете да чуете ваше превъзходителство. Моят мъж, губернският секретар, беше болен 5 месеца и докато лежа вкъщи се лекува, без да това било причина го уволнили, ваше превъзходителство. А когато отидох да му получа заплатата, те, благоволете да забележите, взели, че удържали от заплатата му 24 рубли и 36 копейки. За какво питам? За какво питам? Ами той каза ми ги е взел спомагателна децата, а хората са гарантирали за него. А сега може да вземе нещо без мое съгласие. Не бива така, ваше превъзходителство. Аз съм слаба жена. Аз съм бедна жена. Преживявам само от най-матери. Всички ме обиждат и от никого не съм чула добра дума. Позволете. Но аз трябва да започна всичко от начало. Но аз трябва да започна всичко от начало. Миналата седмица получава писмо от мама. Пише, че на Катя и направи предложение някакъв си Кръй Милевски. Чудесен, скромен млад човек, но пък без никакво положение и състояние. Какво да правим? И Катя се облякла по него, представете си. Мама пише веднага да замина и да вразумя Катя. Ама извинете, съвсем ме объркахте. Пък вие, пък майка, пък Катя. Чудо голямо! А пък вие, слушайте като ви говорих, дама. Какъв се така сърди днес? Да не сте влюбен? Ама той се изчери. Да не сте влюбен? Вие сте влюбен! Иди за малко в канцеларията, аз и сега ще дойда. Ама чиновник се тя ще ви разкажа! Извинете, любезно, но нищо не разбирам. Молбата ви по същество изобщо не се отнася до нас. Моля, направете си труда да се обърнете към ведомството, където е работил мъжът ви. Аз почти вече на 5 места ходих и никъде дори не приеха жалбата ми. Съвсем се бях отчаяла вече. А младеж жив и здрав дете Борис Матвей, че ме посъвет да дойда при вас. Вие казвам, мамичко, отидете при господин Шипучин, той е влиятелен човек, всичко може. Помогнете ми, ваше превъзходителство. Ние, госпожо, не можем да направим нищо за вас. Разберете, че мъжът ви е работил в военно-медицинско ведомство, доколкото разбирам. А ние сме банка, частно учреждение, комерческо. Ама аз имам медицинско свидетелство. Ваше превъзходителство, аз имам медицинско свидетелство, че мъжът ми е бил болен. Позволете да погледнете. Андрей, така никой няма да свърша доклада. Прекрасно. Пак ви повтарям, че това не се отнася до нас. Тя там ще начина от странно и дори смешно, мъжът ви не знае към кого трябва да се обърнете. Той, мъжкият, нищо не разбира. Сам повтаря, не е това работа, махам за главата и толкова. Любезна, пак ви повтарям, молбата ви по същество изобщо не се отнася до нас. Ние сме банка, частно учреждение, комерческо. Не, разбирам мъжците. Ако пък трябва, моля, разпоредете се да ми дадат поне 15 рубли за глас, не съм и не всички наведнъж. Госпожо, разберете, че да се обърнете към нас с подобна жалба е също така нелепо, като да отидете, например, да подадете молба за развод в аптеката или в лаборатория по изпробване на ценни метали. Може ли да вляза? Ей сега, мила, почакай, ей сега. На вас са ви отдържали пари, но какво още имаме ние? Това любезна днес имаме юбилей. Заети сме и всеки момент може да влезе някакъв, така че моля ви, вървете си. Пожалете мен, сиротинката, аз
Главата ми се замая. Вие и на нас пречите и своето време губите. Напразно. Ама че хубава кръска. Шипучин! Андрей! Кузмани, плаче, бъзнете вие на госпожа Менчук. Какво искаш? Аз съм жена слаба. Беззащитна. Наглед, може и да съм мълчалива, ама всъщност нямам нито една здрава ючица. Едва стоя на краката и апетит изгубих. А днес пих кафето си без никакво удоволствие. Пак те питам, какво искаш? Наредете бащите да изплатят 15 рубли. Останалите може и след месец. Но на теб струва се ти беше казано, че тук е банка. Да, но аз имам медицинско свидетелство, че мъжът ми е бил болен. Ти! Глава ли имаш на раменете си? Или какво? Миличък, аз моля според закона чуждо не искам. Аз те питам, глава ли имаш на раменете си? Или какво? Хайде, дамата да ме вземат. Няма време да се занимава с тебе. Марш от тук! Ами парите! Седна тук. Ти на раменете си имаш не глава, а ето какво. Какво? Ти на жена ти чукай така! Аз съм жена на губернски секретар. С мен по-полека. Марш от тук! По-полека. Ако ти не си тръгнеш веднага, ще си към охраната да те изхвърля! Марш от тук! Нищо, не ме е страх. Виждали сме ги такива. Нищожество. Не! През себе си живот не съм виждал нещо по-отвратително! Пак ти повтарям, ако ти да ги моля, се махнеш от тук, се стрия на прах. Характерът ми е такъв, че мога да те оставя за камера, за цял живот. Мъж! Кучето си мая, кервана си върви. Хич не ме е страх, виждали сме ги такива. Не мога повече, не мога. Главата ми забрача. Докладе не мога да се напиша даже. Цялата байка пълна с жирия. Не мога повече. Аз чуждо не искам. А моето си по закон. Ама че безсрамник, учреждение в галоши стои. Селяк. Ама те бе да звали клач. Каните на вечерите в Березински. Катя беше с светло-синя рапия с дантела и деколте. И вдигната прическа. На нея много ги отива. И аз самата я срещам. И като се облече, и като се срещат, става просто чудесна. Да, чудесна, тъкмо сега може пак да дойдат. Уважаеми скъпи Андрей Андреевич, като хвърлим ретроспективен поглед в миналото на нашето финансово учение и проследим всичко едното ниво. Какво ще искате? Ето този, същия. Почерпа с пръст по челото си, а след това по масата. Вие му наредихте да се занимава с моята жаба, а той ми се да свима и да говорят с пилите му неща. Аз съм жена слаба, беззащитна. Госпожо Менчук, ще се занимава лично с вашия проблем, но моля ви по-късно. Първете сега. Господи Николаевич!
изключително подла жена. Госпожо, на вас, струва ми се, ви беше обяснено, че тук е Банка! Частно учреждение! Комерческо! Смирете се, ваше превъзходителство. Ако медицинското не е достатъчно, мога да предоставя и удостоверение от участъка. Моля ви се да ми изплатят парите. Батке! Аз казвам, че пречки. Каква сте такава? Красавице! Уважаема! Кой да се застъпи за мен? Само дето казва, че пие ям, а да не спи в кафето си без никакво удоволствие. искате да ви изплатим. 24 рубли и 36 копейки. Мани, кой ще да се заповядайте. Огромно благодаря, ваше превъзходителство! Но аз вече трябва да си ходя. Но пък още не съм ви разказала. За минутки ще ви разкажа и стръгвам. Тъй, отидахме на вечеринка у Бережницки. Горе-долу добре започна, весело беше, но не особено. Разбира се, там беше и Катемир Подклонник, Леонид Грендилевски. Аз още преди вечеря говорих с Катя, плаках, вразумихме и тя още тогава се обясни на Грендилевски и му отказа. Викам си, добре, по-добре. Успокоих мама, вразумих и спасих Катя, сега вече мога да съм спокойна. И какво мислиш? Точно преди вечеря се разходихме с Катя в парка. Изхождаме се така по алеята, времето чудесно, Катя с страхотна рокля и аз. Така разхождаме се птичките, пеят и изведнъж изстрел! Аз вече не мога да говоря. И тичаме към беседката. Тичаме и там, и спаси нещастата.